Вече можете да ползвате услугите на Националния осигурителен институт навсякъде и по всяко време чрез единния портал за електронни услуги. В следващите минути ще ви покажем как бързо и сигурно да заявите административни услуги или да направите справки, без да се налага да посещавате гише. В официалния сайт на НОИ изберете секцията «Единен портал за електронни услуги», обозначена с отличителен правоъгълен бутон. На следващата страница ще видите подробна информация за портала. За да продължите напред, изберете бутона «Вход» към единен портал за електронни услуги на НОИ. На тази страница ще откриете пълен каталог с предлаганите от НОИ електронни услуги, който можете да разгледате предварително. За да се впишете в портала, изберете бутона «Вход» от менюто в горната част на екрана. Чрез натискане на бутона «Вход» чрез автентикация ще бъдете пренасочени към единната система за електронна автентикация на Министерство на електронното управление. На следващата стъпка е необходимо да изберете вашето средство за автентикация. Преместете списъка на менюто надолу, за да откриете опцията ПИК на НОИ. Системата поддържа и други методи за сигурен достъп като ПИК на НАП или квалифициран електронен подпис КЕП. В този пример за вход в системата ще използваме персонален идентификационен код, издаден от НОИ. След като сме готови със своят избор, натискаме бутона «Вход». В полето «Идентификатор» въведете вашия ЕГН, а в случай, че сте чужд гражданин, своя ЛНЧ или служебен номер. След това въведете персоналния си код, спазвайки точно цифри, главни и малки латински букви. Потвърждавате чрез натискане на бутона «Вход». Влизането ви в портала е успешно, ако имената ви се визуализират в синята лента. Вече можете да правите справки през меню «Електронно осигурително досие» и да заявявате електронни административни услуги от каталога в портала.